Ела мама да ти сложи хубава мартеничка. Ето. Хе-хе-хе. Ела, тате, ела. Къде ти е мартеницата? Къде ти е мартеничката? Ето я тука. Ето я. Виж мама какво ти прави. Виж. Виж мама какво ще ти даде. Гледай, гледай. Всичките момичета носят такива мартенички. Ето кажи. Мамо, вържи ми една мартеничка, моля. Криеш ли се тук? Ето виж. Отиди, тате, мама да ти сложи мартеничката. Отиди. София. Ох, това знаеш как ще издрънчи. Ела, ела. Ела насам. Ще четеш ли, тата? Айде, чети сега. Чети, пиле. Къде е кравата? Виждаш ли я? Има ли крава там? Служи мартеничка. Може да се съгласи. Защо не искаш мартеничка? Да сложим на мечето тогава. София. Ела да сложим на мечето. Айде на мечето, на мечето. На Боби ще сложим. Виж Боби. Виж Боби. Айде на Боби ще сложим. Ето ще сложим на Боби. На Боби ще сложим. Ето Боби си има мартеничка. Виждаш ли как си има? Браво, Боби! Браво на Боби Боби! си има мартеничка вече. Искаш ли и София? София, ти искаш ли? Виж. Виж тата как има мартеничка, виждаш ли? И Боби има. А София има ли? Няма. Защо София няма? Не искаш ли да я вземеш? Замини си. Айде, служи си я ти на твоята ръка, тате. Айде. Мама ще ти помогне. И след това ще почетем книжката, тате. Дай си ръчичката. Не искаш ли? Добре, няма да я слагам. Добре. Вземи си я сама, тате. Сама си я служи. Айде, тате. Ей, пиле, майсторка си. Тази е по-хубава. Ще такава да ти направя. Аз си имам моята. Тя вече се развърза. Не, виж колко е хубава. Бяла и червена. Така е по-добре. Твоята е много красива. Добре, да ти направя такава. Не искаш ли? Не, ама наистина е готина. Професионална. Да. София. Къде е тата тигърчо? А маймунката къде е? Къде е маймунката? Да, татенце, точно там е. Папагала, папагал. Как точно казва папагала? Не ми е ясно. Точно така, тате. Така казва. Да, точно така казва. Така казва папагала. А къде е бялото мече? Виждаш ли бялото мече? Къде е? София, я кажи мама. Кажи мама. София.
Кажи мама. Или кажи баба. Свърши ли тази книга? Вземи си мартиничката да си я сложиш. Внимателно. Ей, не си дърпай шурапа. Всичко документирам, така че внимавай. Не дай да правиш бели. Ела сега насам, ела да прочетем друга книжка или си служи мартиничката, тате. Ела да потанцуваме с Боби. Къде е Боби? Боби танцора, ела да потанцуваме с него. Сега тате ще ти оправи чорапа, да. Вземи си тате мартиничката, виж къде е. Ето я. Какво си правите, маци? Искаш ли да ти я сложа твоите? Искаш ли да ти сложа мартиничка? Ето на София мартиничката, виж. Ето тук съм я намерил. Ето я, тате. София. О-о. Ало. Кажи ало. Ало. Не косам. Ало. Благодаря. Ето, заповядай за тебе. Кърпички, тате, носа ли ще си бършиш с тях? Благодаря. Ела седни при мене малко. София. Ела, тате. Къде е балончето? Я гледай какъв голям балон имаш. Уху! Айде, стига толкова. Явно няма да слагаш мартиничката. Искаш ли? Ето, сложи си я на ръката. Ето, тате ще я сложи.